Честит рожден ден, любов! Бъди жив и здрав! Нека с лекота да преодолява всичко, което ти поднесе съдбата и осъществиш и най-смелите си мечти. Ние винаги ще сме до теб и ще те подкрепяме. Обичам те! Иване, честит рожден ден! Нека късмета да те закриля! Честит рожден ден, Иване! Бъди щастлив, значи здрав! С много приятели до теб и в добро, и в лошо, с едно прекрасно семейство, където да се обичате истински. На тези 44 години ти си успял човек. Добър съпруг с прекрасна жена, добър баща с най-прекрасния, най-неповторимия Емил Григор. Пожелавам ти от сърце в бъдеще да се сбъднат всички твои мечти. Работата, която носиш, да ти носи удоволствие и да покоряваш всички върхове, без да знаеш колко са високи. Бъди жив и здрав, за да се радваш на всичко това. Ние те подкрепяме и много те обичаме. Честит рожден ден, Чиче! Да си жив и здрав и всичко, което си пожелаеш да ти се сбъдне. И много успехи в спорта! Тренер, честит рожден ден! Желаем ти много-много здраве! Бъди винаги толкова успешен, толкова целеустремен, постигай всичко с много лекота и с много желание за успехи. Вярваме в теб, ти си нашата звезда. Гордеем се с теб! Честит рожден ден и от мен! Бъди жив и здрав и много успехи! Честит рожден ден, Чиче! Да си жив и здрав, винаги толкова щастлив и усмихнат и да печелите всички мачове! Честит рожден ден, Яни! Да си жив и здрав и успех в новото начинание! Чакам да ми изпратиш магнитче! Честит рожден ден, Марко! Пожелаваме ти да си жив и здрав, а другото ти знаеш как да се справиш. Чао! Честит рожден ден, Ванга! Бъди жив и здрав! Пожелаваме ти късмет и успехи в професията. Бъди благословен, Господ винаги да е с теб, да те пази и закриле. Обичаме ти! Честит рожден ден, тате, обичам те! Ходжа, честит празник! Да си жив и здрав и успехите, които постигаш, да бъдат все повече от сега нататъка. Мястото, на което ще празнуваш тази година, рожденият ден трябва да бъде по-специален. Ние се опитахме да бъде по-специален с нашия подарък. За съжаление, ще го ползваш сега като си дойдеш. Стискаме палци за всичко, което следва и много успехи! Честит рожден ден, тренер! Желаваме ти много успехи по пътя, който си поел. Но нека не е лесно, защото няма да е интересно. И там, точно там, в трудностите, ти ни показа как се изгражда един шампион. Бъди все така здрав, целеустремен и безкрайен професионалист.